Дасти. Майка ти дева. Вземи така. Ауди. Ама това не е кабриолет. F9. Сигурен. Кабриолет е. Бърках се. Тя махна покрива. Само ли се маха, бе? Само ли се маха покрива? Аз го махнах, бе, идиот. С какво? Как? Чили съм много лесно. Аре, обясни ми. С това копче. Чай, мам, там. Аз така съм намирала Адри. Ай сега. Сега в този клип ще ви покажем Къде се намира Адер? Адер, богати Верон. Ама не знам дали на теб ще се Само спалня. респаунване. Само да Ето го, стане. ето го хора. Ето го Адера. Сега ще обясним даже къде. Това е... Респаунване. Днеска го намерих, вчера го намерих това. БАМ! Чупим с кули. Ето го, в смисъл, уверете се, че е Адер. Чакай, покажи на мапа къде е. Ама не бе, ние ще покажем откъде. От къщата на майка се тръгва, хора. Не се тръгва. Оттам се тръгва. Сега ще покажа. Тук си ни е и аудито. Да го приберем ли в гаража? Ето там има хуй. Гости. И след малко хора ще гръмнем Адера. От едно скокче. Брутално. Сега ще тръгваш оттам, като просто можеш да покажеш къде е на мапа, идиот. Пребери Адера в гараж просто. Ето, тук е къщата на Майкъл. Вие трябва да се тръгнете надолу. Ето сега ще хода, нали, ще карам по пътя. Това е един много лесен, нали? Не, ето го. Тук ето го и другия се спалнал. Ето сега виждате, спалнал се друг Адер. Брутално. Е така, смисъл, може да си взимате Адерчета, между да качите този 1 милион. Нали, който всъщност... Който не е за... Да, който може да използвате за зенторна. Да, или е за тунинг. тунинг. Ето го, това е един уникален бък, ще кажа, да, бък. Точно така, бък. Много яко, сега ще приберем това, ще вземем другия, ще вземем другия, ще вземем другия И ще и ще ги продадем. Да. Или просто ще ги взривим. Да. Това беше от нас, надявам се клипа да ви е харесал, да ви е полезен и до скоро!